Така, здравейте! Добър ден! Здравейте! С нещо да тук да ви помогна? Не, аз само разглеждам. Добре. Извинете, защо тия буркани не могат да се отворят? Ами защото едни специални хора тези буркани са ги затворили просто херметически. Добре. Защото аз просто само да попитам тук. Как така могат тия хора да продават някакви спукани картофи тук? Значи не ги понасям тия, честно. Тези два банана ли са ви много гадни, бе? Сигурно, защото вече отдавна тия банани са озрели. Много странно. Извинете. Значи не може така хора да ми късте грозето. Ама аз тук клонките тук не ги ям. За какво тук да ги плащам? Ама клиентите в магазина ги плащат и другите клиенти в магазина също. Добре де, по-спокойно, нали съм дошла тук само за три неща в този магазин. Добре, ама обаче да не се повтаря пак. Сега ще може ли тук да си разгледам на спокойствие? Вече ще трябва, братче, да слагам ръкавици, защото ме е гнус от на тия тъпи мошеници тук, плод и зеленчук. Ребати, и погледнете на тия плод и зеленчука как нямат пари да си изчистят тук собствените им ръкавици. Погледнете, хора. Бе, вижте, хора. Погледнете каква ми е мръсна тук ръкавицата. Сега ще сложа и другата. По-бързо, че нямам време. Погледнете. Така. Кое да избереме сега? Това. Този картоф е по-малък от тази ябълка. Така. Също така и ще разгледаме и ето от тези лукчета тук. Да видим дали са озрели изобщо тия лукчета. Дай да видим сега. Това не е озряло така, като гледам. Това просто си един обикновен лук. Да стане като за едно ястие, като например паста. Ето го тук лук. И си ги прибираме тук ръкавичките. Така като гледам, този магазин не ми харесва.